Аз съм Елеонора Михова и моята супер сила е да организирам хора и процеси. Как се озова в НМФ? Те казват, неведоми са пътищата, но хората с идентични интереси намират себеподобни. Когато разбрах за Национален младежки форум, бях председател на студентския съвет в университета, в който учих, Техническия университет Варна. И Лилия Ленкова тогава беше заместник-председател, по-късно стана председател на Национален младежки форум. Един от основателите на Национален младежки форум. Дойде на презентация, дискусия в моя университет и тогава всъщност, чувайки колко вдъхновяващ може да бъде един млад човек, запознахме се, разбрах за Национален младежки форум, започнахме да работим заедно и малко по малко стигнах до Националната младежка академия на НМФ и така се свързахме дългосрочно с организацията. Защо трябва да съществува НМФ? Защото това е място, в което много млади хора могат да намерят съмишленици от тези, които са вдъхновени и мотивирани да се развиват и съответно взаимодействайки си заедно, обменяйки си идеите си, визиите си, проектите дори съвместните, които биха могли и да реализират заедно повече, отколкото всеки по-отделно, се развиват качества и умения, които след това първо никой не може да ти ги отнеме и второ са ти безкрайно полезни както на пазара на труда, така и в личния ти живот. Националната младежка академия на НМФ за мен като участник беше сигурно най-страхотното обучение и събитие, на което съм била като участник. Остави безкрайна следа, вечна следа. Чак се разчувствах, като се сетих. Защото за първи път видях, че аз съм различна, бъдейки част от контекста там, където си бях в Техническия университет Варна, в средите, младежките среди в града, в който живеех. Но всъщност моето различие е абсолютно идентично с различието на всички хора, които бяха в тази академия. Някакси ние бяхме от едно племе, от едно тесто замесени. И за първи път осъзнах, че всъщност това е страхотно. И това, че съм различна по този начин, означава, че просто се развивам по начин, по който моята среда не го очаква в масовия вариант. И че можеш да намериш съмишленици на национално ниво и че можеш да продължиш да взаимодействаш тези съмишленици по много и различни начини. Така че запазила съм си специално кътче в сърцето от преживяванията като участник с 3-те класа и след това всички други академии, които направихме като обучители. Нещо уникално. Кои са, ти спомена, че е много значимо това нещо за тебе. Всъщност, кои са трите неща, които, ако могат да се вкарат в тези неща, кои са трите неща, които си взела от академията? Приятелства, безценни спомени, знания. Знания и разширен кръгозор, бих казала също. Така. Ако можех да сравня базата на Атия с екшън филм, може ли да е хорър филм, примерно? Само като база, само като техническа база, не като преживяването, което сме имали там. Хората в общността на НМФ, това, което ги обединява, със сигурност са идентичните ценности и Национален младежки форум винаги е успявал да увлече и запали и привлече и задържи под шапката си хора, които наистина изповядват едни и същи ценности и носят в себе си заряд, който само разпалва ни едни други повече, отколкото всеки сам по себе си би могъл да гори. За мен, разбира се, първите хора, които ми направиха впечатление, бяха нашите ментори. Лилия Ленкова, Теодор Василев, също така Веселина Лиев, първият председател на Национален младежки форум. И мисля, че много голяма част от младите обучители в звеното от обучители ги гледахме така като идоли, защото всяка една дума, която можеше да чуем от тях, дори не само в формален контекст, но и в неформален, беше вдъхновяваща и мотивираща и провокираща
мозъкът и собственото ти развитие дори. Така че аз наистина смятам, че благодарение на платформата, която форума създава, буквално младите хора питаят енергия, мотивация, вдъхновение и най-важното развитие, черпят развитие и възможности за развитие. Първата история, която се сещам с някои от моите лидери е една история с Теодор Василев, която се случваше, мисля, че на втората година от второто издание на Национална младежка академия, в която бях младши обучител, той разбира се старши обучител и по някакви неведоми пътища пътуваме заедно за базата в Боровец за втория клас и караме в някакъв полудъждовен път и в някакъв съвсем нормален момент той решава да изпревари. Изпреварвайки колата на пътя, се отваря предния капак на колата, блъска се в стъклото, чупи го на малки парченца, без да пада върху нас. Не беше толкова скандално. Докато насреща, ние и двамата бяхме видяли как малко по-вдалечината има кола, която идва в насрещата, а ние вече не я виждаме, защото капака е върху предното стъкло. Теодор отреагира супер професионално, намали, отби, беше забелязал спецификата на терена, че има къде да се отбие, отбихме, слязохме, има такива седа сме преживяли толкова шоков удар. Видяхме, че нищо ни няма и че всъщност като затворим капака може да продължим. Качихме се в Боровец, влязохме и започнахме академията. Ще да е било. И така, имаше екстремни неща, които под никаква форма не са повлияли на участието и приноса в събитието, което е толкова значимо. Винаги дуото, което ми излиза в ума, би било Лили и Тео, но за мен винаги са били трио. Тримата мускетари, които също са били четирима, ама тримата мускетари биха били Лили, Веско и Тео. Най-голямото ми предизвикателство като заместник-председател на Национален младежки форум беше да не се паля прекалено много на колегите, с които имахме различни възгледи за организацията и да подхождам дипломатически. Не мисля, че има такова. Какво означава за теб думата лидер в контекста на Националния младежки форум? Думата лидер в контекста на Национален младежки форум означава човек, който не се притеснява да води, човек, който има ценности, има морал, със сигурност има уважение и човек, който може да управлява група от хора, но той не ги управлява, а той ги вдъхновява, за да се движат в една и съща посока. Да, има човек във форума, който притежава тези качества. Разбира се, от времето, в което аз съм била активна част, за мен това винаги е била Лилия Ленкова. Теодор Василев и Веско Илиев абсолютно не правят изключение, със сигурност. Дани Джинсов също. Но първият човек, за който бих се сетила, питайки ме този въпрос, е Лилия Ленкова. Първият ясен спомен за първото обучение, което съм водила, е участието ми като младши обучител на Националната младежка академия, която беше точно година след като, по-малко от година, след като сме завършили ние като участници Националната младежка академия. Помня го много ярко, защото беше безкрайно вълнуващо и притеснително от друга страна, защото минавайки много прясно през академията като участник, знаех колко вдъхновяваща и значима е ролята на самите обучители. И какъв трябва да е еталона, нали? Имайки Веско, Лили и Тео за еталон за обучители и вдъхновители, както ги наричахме тогава, летвата беше много висока. И всъщност личните изисквания, самокритично към себе си, как ние сега, новата генерация от обучители, трябва да бъдем също толкова добри или поне да се стремим към това ниво, беше много предизвикателно и наистина много разтърсващо. Момента, в който е бил вау за мен, бъдейки в ролята на обучител за първи път, е как първо хората следват всичко, което им кажеш, защото ти имат доверие
бъдейки в тази роля, знаейки, че не си случайно в тази роля. И втората част от вау момента е когато твоята интеракция и интервенция в груповия процес води до резултати, които самите участници разкриват като вау, благодарение на тази активност аз стигнах до този и този извод. Ето това е вау момента. Защото това означава, че ти като обучител, водещ, модератор, фасилитатор, каквато роля е било точно там в тази активност, си добавил точно тази съставка, която е необходима, за да може те да превключат, да свържат точките, да достигнат до нови изводи и всъщност да фасилитираш случването на вау момента за много други хора. Това е било най-силният вау момент за мен. В момента се занимавам с две неща. Имам буквално две работи, две позиции, които заемам. Едната и много значимата със сигурност за мен е ивент менеджер в FestTeam. FestTeam е най-голямата промоутърска организация в България. Организираме най-големите и мащабни фестивали и събития у нас. Всички стадионни шоа, които се сещате, концерти и така нататък. А втората ми роля е изпълнителен директор съм на Ticket Station, която е билетната компания, която продава билетите за всичките събития, които организираме в FestTeam. Много често си мисля за това колко много всъщност ми е дало взаимодействието и годините в НМФ, защото за да бъдеш добър ивент менеджер и да управляваш екипи, които по време на събитие буквално надхвърлят 300-500 човека. Това не са само хора, това са процеси. За да управляваш толкова много хора и процеси, най-критичното и най-важното нещо, което трябва да имаш, са изключително добри социални умения. И благодарение на Национален младежки форум, възможността да бъда обучител, възможността да бъда в управителния съвет, аз имах толкова много пъти опитно поле, в което мозъка ми да се тренира как да говориш пред хора, как да говориш вдъхновително, как да насочваш умовете и да ги целеустремяваш, че тези неща и тази практика, също управлението на групови процеси в ролята на обучител, всичко това буквално е основата на това да бъда успешен ивент менеджер и изпълнителен директор на една от компаниите. Защото хората не работят с организациите, хората работят с хора. И всъщност, ако ние не направим така, че да мотивираме, задвижим всички екипи по редицата във всяко едно от направленията, които са част от едно стадионно шоу за 45 000 или 60 000 души, някъде нещо няма да се случи както трябва и събитието няма да бъде толкова добре. И да, безценно и винаги ще съм безкрайно благодарна за това, че пътя всъщност ме доведе до Национален младежки форум и можах да натрупам целият този опит, бъдейки вдъхновена от всички хора, с които взаимодействах, за да стана това, което съм. Това, което ми липсва от работата с младежи е заряда, не опетнения, не експлоатиран, не опорочения, истинския младежки дух, заряд и мотивация за промяна, за прогрес, за това да направим нещата с много енергия, колкото се може по-добре. На 15-я рожден ден на Национален младежки форум пожелавам искрата и огъня, който НМФ винаги е палил, само да продължава да гори все така ярко, все така силно и пламенно и да запалва още много други искрици в колкото се може повече младежи, защото това, което Национален младежки форум прави, е нещо, което остава следа и то страхотно позитивна среда в животите на младите хора буквално завинаги.